Здравейте на всички ученици, 15 юни и училището свърши. Честито! Интересно начало, нали? Сега някои ще ме обвинят, че вече са свършили, дори че свършват след 2 седмици, но ще да направя това видео за края на учебната година между завършенията, така че продължавайте да гледате. Знам колко се радвате, че завършвате. Сега 3 месеца айляк, ама после пак. Ако не сте имали особено успешна година, вече свърши. Единственото лошо на свършването на училището е разделата с приятели, но погледнете го от добрата страна. Може да се виждате с приятели и през лятото, например да си уговаряте някакви срещи и също със сигурност ще се видите до година, така че не дейте да тъжите чак толкова. За мен лично тази година беше добра, защото завършвам с добри оценки, а и се забавлявах се доста. В коментарите напишете как е минала вашата година. След училище, разбира се, идва лятото. Лятото е може би най-хубавия сезон, защото може да играем навън, да си лягаме късно и съответно да ставаме късно, защото никой не става в 6 часа през лятото, нали? Което всъщност е задължително по време на учебната година. Лятото дава много възможности, така че не ги попилявайте. Ако се замислите до сега в видеото, ви съветвах само да мързелувате през ваканцията и ако някой възрастен гледа, ще каже, че не давам добър пример на децата. Затова ето го и него. Може да използвате лятото да учите по някакви предмети, ако ви предстоят важни изпити и ви предлагам, както каза една моя учителка, да се упражняваме на кръснопис през почивката. Само не мога да приемам каква глупост и дрънкав. Ето гледай сега, виждате на екрана ви излиза картинка с ни потни деца. Това е лятно училище. Не бъдете като тях. Да, упражнявайте се, например, 10 дена преди училище. Наистина ви съветвам да хванете някоя химикалка, така да спомните какво е да я държим. Но наистина, упражнявайте се, но не прекалено. Чухте моето мнение за лятото и за ваканцията. И искам да видя вашето в коментарите. Също както споменах по-рано, може да разкажете за годината си. Ще ми бъде наистина интересно да прочита. Така, след цялото това говорене, какъв извод може да си направите? Използвайте лято пълноценно, но получете малко преди началото. Благодаря ви, че гледахте на екрана ви. Излизат ето тук, между тези стрелкички, бутона за абониране, а под другата, по-надясно вято е миналото видео. Цъкнете някое за благодаря се забавляват. Ви, че посетихте видеото ми. Аз бях Любен. Абонирайте се, харесайте и очаквайте ново видео следващата седмица. Чао и възползвайте се от възможностите на лято.